Хомосексуалността не е правилна или грешна. Тя просто отразява нежеланието на обществото да приеме, че всеки човек съдържа в себе си както мъжка, така и женска енергия и че те са равнопоставени. Когато обществото ни стане готово да приеме това интегриране и балансиране на енергиите във всеки един от нас, тогава повече няма да има нужда от това отражение. Напоследък получавам все повече заявки да направя видео за хомосексуалността и да споделя дали според мен това е болест, от която няма лек, както допреди години се е смятало. В това видео ще дам своята гледна точка за хомосексуалността и как тя се отнася до нежеланието на обществото да приеме и интегрира полюсите на мъжката и женската енергия във всеки един от нас. За начало, нека изясним какво е хомосексуалност. Говорим за хомосексуалност тогава, когато има сексуално привличане само и единствено към лица от същия пол. Имай предвид, че сексуалността на човека не е избор или начин на живот, а вътрешна характеристика. И не е болест, както още хора с ограничени вярвания смятат. Темата за духовната страна на секса подробно съм разгледала в това мое видео. Тук ще дам само кратък преглед по този конкретен въпрос. Първо, бих искала да започна с това, че душата ни няма пол. Преди да се родим на тази планета, душата ни избира един от двата пола, чрез който да изследва физическата реалност. Като наличието само на два ярко изразени пола е отражение на дуалността, която сме се съгласили да изследваме в нашия живот на Земята. Напоследък обаче това като че ли започна да се променя. Вече имаме трети пол, пансексуалност, транссексуалност, полиамория и още други имена, които дори не мога да запомня. И това не означава ли, че колективно се преместваме в друга тема на изследване? Как мислиш? Ще се радвам да ми споделиш мнението си в коментар. Всяка душа е имала безброй инкарнации, в които е била и мъж, и жена, хетеросексуална, хомосексуална, бисексуална, насилник и жертва на насилие, и дете, и родител. Всичко. От гледна точка на душата, това са различни преживявания, които тя иска да изследва по време на живота си в физическата реалност, с цел да научи важни уроци и да порасне като личност. В нейните очи тези преживявания не са правилни или грешни, а са различни. Според мен голяма част от негативността към хомосексуалността идва от страна на религията, която много отдавна е решила, че Бог е създал мъжа за жената. Но кой наистина знае какво точно Бог е решил? И това не е ли поредното човешко ограничено качество, което придаваме на тази всемогъща сила? Наистина ли вярваш, че може да се случи нещо, което Бог не иска? И мислиш ли, че има нещо, което Бог не е? И ако Творецът не иска да има хомосексуалност, защо тогава я допуска? Защо е създал човека такъв какъвто е? За да го дебне, дали ще направи грешка и да го накаже ли? Аз не вярвам в такъв Бог. Това е много остаряла концепция за света. Мнението ми относно религията може да научиш в това видео. И така, как мислиш, от гледна точка на душата, не би ли било липса на въображение, ако тя се преражда само в хетеросексуални индивиди? Това не би ли било много ограничаващо за нея? Как би имала преживяване, какво е да се свържеш интимно с някой физически като теб, ако всъщност не го направи на практика? Не допускаш ли, че душата може да иска да има такова нестандартно преживяване? Напоследък става все популярна различната сексуалност. Провеждат се паради, прокарват се закони, водят се съдебни дела с цел равноправие. И защо мислиш, че това е така? Не е ли защото да спрем да осъждаме различните по простата причина, че
Ние изначално не сме еднакви. Но всички имаме еднакви права като индивиди и част от това общество. Всеки от нас е уникален и неповторим. И всяка душа има пълното право и свобода да изследва физическата реалност по начин, който е обогатяващ за нея. Добре да е. И в крайна сметка, какво лошо има в това да си хомосексуален? И защо това да е лошо? Кой ти каза така? Някога замислил ли се над тези въпроси? Или просто сляпо си приел нечие чуждо ограничаващо вярване с това? А знаеш ли, че доскоро се твърдеше, че мъжете, които са чувствителни, са гейове? И с това убеждение карахме синовете си да преглъщат сълзите и да не показват чувства, защото момчетата никога не плачат. Така обаче създадохме поколение от мачовци, които не разбират чувствата си и не си позволяват да изразят нежност, за да не изглеждат обратни. Що за мъжествено с това? Сигурна съм, че такива мъже дълбоко в себе си страдат, защото се чувстват абсолютно самотни, неприети и неподкрепени. За мое щастие все повече виждам, че започва да се набляга и да се търси тази мъжка чувствителност и вече все по-рядко се свърза с сексуалната ориентация. Разбираш на къде бия? Да, към убежденията ни като индивиди и общество. И ако ти си от тези, които строго осъждат хомосексуалността, аз бих искала да те попитам. Какво ти пречат тия хора? Защо не ги приемаш? Ами ако детето ти се окаже такова? Какво значение кой обичаш, докосваш и прегръщаш под завивките? Нали е проява на любов? А любовта е всичко, което е. Защо трябва да я ограничаваме и спираме, като настояваме, че нея може да я има само между мъж и жена? Защо поощряваме насилието във всичките му форми, а отхвърляме различните прояви на любов? По-щастливи ли са хората в една хетеросексуална връзка, в която няма любов, а само агресия, насилие и игнор, в сравнение с хората в гей двойка, която безусловно се обичат и подкрепят? Кой е казал, кое е правилно? Библията ли? А тя не е ли писана преди стотици години от хора? И то най-вече от мъже, които са живели в патриархални общества, където женската енергия е била силно потискана. И не е ли истина, че дори хора, които работят в Божии храмове, също практикуват такава сексуалност? Нима не знаеш, че доста от свещениците във Ватикана са хомосексуални, по простата причина, че на тях им е забранено да бъдат интимни с жени? И те стават интимни един с друг. Не е ли лицемерно, че много от църковните хора, които проповядват, че хомосексуалността е грях, тайно имат интимни отношения с други мъже? Тогава, кое е истината? Ето я истината. Твоята сексуалност не влиза в работата на никой. Това кой обичаш и с кой си лягаш не засяга никой друг, освен теб. Никой друг. И щом си създаден такъв, значи творението има нужда от теб точно такъв какъвто си, за да бъде завършено и цяло. Значи душата ти иска да има това преживяване и тази опитност, за да еволюира. Защото душата ти няма негативно настроен ум, който да я ограничава. Тя е само любов, жадна за преживявания и гледа на всеки неин живот като роля, в която иска да се вживее на 100%, за да извлече максимална полза. Всички ограничения, критики и самоналожен тормоз идват от негативни убеждения, базирани на остарели интерпретации в Библията. За жалост, в нашето общество все още има силна съпротива хомосексуалността да се приеме като валиден израз на човешката сексуалност. Това нежелание произлиза от разделението, което е създало илюзията за невъзможност да се интегрират определени части на себе си. И по-специално полюсите на мъжката и женската енергия във всеки един от нас. Точно това нежелание е довело до необходимостта от хомосексуалността в обществото ни. Разбираш ли? Хомосексуалността не е правилна или грешна.
Тя просто отразява нежеланието на обществото да приеме, че всеки човек съдържа в себе си както мъжка, така и женска енергия и че те са равнопоставени. Когато обществото ни стане готово да приеме това интегриране и балансиране на енергиите във всеки един от нас, тогава повече няма да има нужда от това отражение. Хомосексуалността. Тя ще изчезне просто защото вече няма да е нужна като инструмент за обществото ни. Тази тема за изследване ще бъде изчерпана от нашите души и те повече няма да имат нужда да се задълбочават в нея. В заключение искам да ти кажа. Хомосексуалността не е болест, както някога се е вярвало. Тя е напълно валидна форма на сексуалност и проява на физическа любов. И никой там горе няма да те съди за това, че предпочиташ собствения си пол. Затова, ако поради страх потискаш тази своя страна, моля те, не дей. Приеми себе си такъв какъвто си и знай, че твоя основна задача или мисия в този ти живот е да бъдеш автентичен. Защото само така ще паснеш на мястото си в този голям пъзъл, от който всички ние сме части. Идеята за Божието наказание е много негативна интерпретация, идваща от криворазбрана нужда за справедливост. Аз обаче вярвам, че в очите на творението всичко е нужно и важно, такова каквото е. И Творецът не наказва творението си, защото се е проявило по този начин. Творецът преживява себе си чрез всеки един от нас. И колкото повече гледни точки и различни преживявания има в това творение, толкова повече растеж и разширяване за цялата Вселена. Запомни, че всички разделения и критики идват от ограничения ни физически ум, който си мисли, че знае и разбира всичко. Само че той не е създаден да прави това. Неговата работа е да фокусира енергията на душата ти в физическата реалност, за да можеш да имаш индивидуално преживяване. Това е. Този, който знае всичко, е по-висшата ти част, твоят висш аз. Затова доверявай се безусловно на висшия си аз и подлагай под съмнение всичко негативно и разделящо, идващо от физическия ти ум. Твоят висш аз комуникира с теб чрез твоето вдъхновение, както и чрез твоето въображение. Така че слушай се в него следващия път, когато се вдъхновиш или ти дойде идея да направиш нещо градивно. Също така, осъзнай, че всички ние съдържаме както мъжка, така и женска енергия в себе си и няма по-добра или по-лоша, а и двете са равни, нужни и заслужават уважение и приемане. Време е да се научим да прегръщаме и празнуваме различията във всичките им форми, включително и в сексуалната ни ориентация. Благодаря на всички от вас, които ме вдъхновиха за това видео. Ако то ти помогна, моля те, сподели го в социалните мрежи, напиши ми коментар и му удари един палец. Така само с един клик помагаш да достигне до повече хора и подкрепяш труда ми много, за което ти благодаря. До скоро!